След рекламите време за международните новини от света не стихват опасенията за разрастване на конфликта между Тел-Авив и Хизбула. Израел обвини ливанската групировка за смъртта на 12 деца и младежи, които загинаха в окупираните от Тел-Авив голански възвишения и нанесе в отговор въздушни удари по цели на ливанската групировка. Хизбула отрича нейни бойци да са отговорни за ракетния удар върху спортната детска площадка, който причини смъртта на децата. Израелските власти обаче твърдят, че разполагат с категорични доказателства, че ракетата е изстреляна именно от Хизбула. Междувременно, световните лидери призоваха и двете страни да се въздържат от ескалация. Сега продължаваме коментарите по тази тема с Владимир Чуков, международен експерт, с който би трябвало да имаме пряка онлайн връзка. Здравейте, професор Чуков. Здравейте, благодаря ви за поканата. Професор Чуков, от вчера вечерта редица големи държави предупредиха своите граждани да напуснат Ливан, да се въздържат от пътуване към страната, включително редица европейски държави и САЩ. Изглежда, че светът се готви за израелски удар в Ливан. Очаквате ли да се случи такова нещо и очаквате ли да бъде пълномащабна война или по-скоро контролиран удар с цел отмъщение? По-скоро втория сценарий ми се вижда по-вероятен. Ще има отговор на държавата Израел срещу Хизбула, който според мен няма да бъде допуснат да бъде причина да се разгърне една пълномащабна война в региона, тъй като никой, абсолютно никой няма интерес от подобен тип развой на събитията. В момента се чака да се види какъв сценарий са избрали политическото ръководство на държавата Израел. Знаете, там механизма е армията предлага, а политиците одобряват и респективно те избират времето, в което това да се случи. Вече Ливан е била информирана, че подобно нещо ще се случи. Като ливанското правителство, имам предвид, са помолили от международните посредници, най-вече Съединените американски щати, този удар да бъде ограничен. И големият въпрос е дали ударът ще бъде насочен срещу столицата Бейрут или още да прецизирам, дали ще има удари срещу южното преградие на Бейрут, там където е седалището на Хизбула, което наистина би могло да се превърне в причина за нещо по-сериозно. Идеята, това, което предлагат от ливанска страна, казвам предлагат в кавички, е да си останат взаимоотношенията, както са били до сега. Всеки ден има престрелки от едната, от другата страна, но без да бъдат намесвани, да речем, бомбардировките над такива чувствителни обекти, като граждански инфраструктурни обекти, нещо, за което евентуално намекна, т.е. по-скоро заявиха от страна на Хизбула, че ако Израел нанесе такива удари, най-вероятно ще има бомбардировки и над инсталациите за газовите находища на Израел, които се намират в Средиземно море. Беше изстрелян един дрон към газовото находище Кариш. Той беше свален естествено от израелската армия, но това беше очевидно заявка какво би се случило ако. Така че наистина в момента прехвърчат искри. И тези искри се чувстват не само в медийното пространство, това се чувстват в самото общество. И ние като страна, говоря като международна общност, като европейци, долаваме тези искри, затова повечето външни министерства съветват своите граждани да напуснат тази държава, а виждате международните компании, всъщност говоря за авиолиниите, в момента анулират полетите си до летище Бейрут. Професор Чуков, нека да изясним нещо важно. Хизбула има политическо крило и военно крило в Ливан. Когато казваме, че Хизбула нанася удари по Израел от ливанска територия, може ли да обвиняваме в това ливанското правителство или групировката действа на своя глава заедно с подкрепата на Иран? Вижте, историята на съвременната ливанска държава е изключително комплицирана. Знаете, от 85-90-та година имаше гражданска война. Имаше едно споразумение в Тайф, по силата на който ливанските групировки трябваше да прекратят тази война и респективно да се разоръжат. Всички групировки го спазиха, с изключение на Хизбула, която заяви, че те не могат да сложат оръжие, тъй като те се борят срещу Израел. Те са част от съпротивата. Те са едно от основните звена на тъй наречената съпротива. Така че Хизбула е държава в държавата.
Нека да кажем, те са чувствително по-силни от Хамас. Счита се, че техните бойци са някъде около 100 000. Нека да кажа, че приблизително бойците на Хамас се считат, че са около 30 000. Въоръженията на Хизбола са, поне това, което се дава като международно достъпна статистика, повече от 100 000 ракети, управляеми ракети, над 2 000 дрона. Това е част от иранската държава. Това е за военното крило. В същото време, с течение на времето, обаче Хизбола се превърна и в политическа организация, и поради демографският бум на шиитската общност, в един момент те започнаха да контролират избраниците в съответните избирателни райони, които не са шиити, които не принадлежат на Хизбола. Съжаление, в Ливан има конфесионален избирателен закон, в който даден регион трябва да речем народния представител да е християнин, маронит, трябва да е друг, трябва да е всякакъв. И се досещате, че те направиха един политически пробив в християнската общност, така че бившият вече президент на Ливан, Мишел Аун, генерал Мишел Аун, всъщност той беше марионетка на Хизбола, така че те контролират до голяма степен самата държава Ливан. В същото време обаче, знаете, британците предложиха една много интересна формула, за да може да се комуникира все пак с подобен тип организации. Казаха, ние разделяме политическо и военно крило, като нека да припомня, че след атентата в Сарафово, целият Европейски съюз прие, че военното крило на Хизбола е терористична организация, а някои държави последствие приеха, например като Германия, че целият Хизбола е терористична организация. Като ние, говоря по-голямата част от европейците, прилагаме тази формула с оглед да се поддържат контакти с ливанското правителство, което се влияе от Хизбола. Тоест, това е всъщност контакт с Ливан или въобще да се прекъснат отношенията. Така че тук става въпрос за комбинация между военна сила, много силно зависеща от Ислямска република Иран, и някаква гъвкавост по отношение на политиката. Вече въпрос на национална преценка и национален приоритет. Така професор че Чуков, Хизбола е държава в държавата и за съжаление няма перспективи да се сложи край на това положение. Професор Чуков, преди два дни дойде едно интересно изказване от Реджеп Тайип Ердоган, президент на Турция. Верно, на партийно събрание, но той на практика намекна, че е възможно, по-скоро се похвали, че е възможно Турция да влезе в Израел, ако офанзивата спрямо палестинците продължи и ако проблемът в Близкия изток се задълбочи. Смятате ли, че това е реална заплаха или по-скоро беше подготвяне на електората, така трупане на бройки пред него? Значи, вижте, той беше в град Ризе. Това е неговият роден град и той присъства на церемония по раздаване на ключове на нови жилища на хора, които са пострадали от земетресението. Всъщност, това са негови симпатизанти, това са активисти на неговата управляваща партия. И там, между другото, се получи дори един много интересен ефект. Едно момченце, което очевидно отиваше да получи тези ключове, трябваше да целуне ръката на Реджеп Ердоган. Момченцето обаче не му целуна ръката и тогава той го зашлеви. И тогава момченцето се наклони и просто беше подсетено с този шамар, че трябва да целуне ръката на Реджеп Ердоган. Тоест, това много добре подсказва каква аудиторията, към която той направи това изказване. Той просто показа мускули. Той показва, че ние в Турция сме много силни. Влезахме в Либия и наклонихме везните в една посока. Влезахме в Нагорни Карабах и наклонихме везните в една посока. Тоест, това е по-скоро електорално уръщение, отколкото реални действия или реални намерения. Това е много ясно, че нито Либия, нито на Карабах е сходен нито с Газа, нито с Ливан. Просто това е така показване на мускули. Вие видяхте начина, по който реагира държавата Израел чрез външния си министър. Така напомниха каква е съдбата на Садам Хюсин. Днеска, между другото, имаше още едно интересно изказване от Израел. Каза, че НАТО трябва да прогони от своите родове Турция, тъй като това не е поведение на натовска държава. Така че там имате много силни вербални атаки още самото начало, но това е една много дълга тема.
как се държи Турция по отношение на конфликта в Газа. Те стартираха, говоря за Реджеп Ердоган, стартираха едва ли не като определиха Хамас като терористична организация. След това последствие опозицията, най-вече Ахмед Давутоглу, който беше бивш външен министър, който се читаше за най-близкият така, политик турски до Запада. Спомнете си, той беше човека, който направи сделката 2016 година с Европейския съюз. И съзнаш той почна да говоря за Палестина, за братите мисулмани. Политиката, начин на печелене на електорат, всъщност много често преобръща везните. И нека да кажем, че Юзал, шефа на опозицията, Народно-републиканската партия, си остава на позицията, че всъщност Хамас е терористична организация. Там са много интересни електоралните нагласи и Газа и Палестина е част от тази електорална обстановка. Добре, и просто трябва да приключваме. На Реджеп Ердоган е за турска публика. Добре, много ви благодаря. Професор Владимир Чуков, международен експерт, говорихме си за отново нарастващото напрежение в Близки изток, този път между Израел и Ливан, заради последната атака на Хизбула по детска площадка в Израел. Знаете, загинаха 12 деца. Светът очаква, че Израел ще отговори на удара. Въпреки това, експертите и господин Чуков потвърдиха, най-вероятно става въпрос за контролиран отговор, най-вероятно пълномащабна вода. Към този момент няма да има, въпреки това продължаваме да следим ситуацията. Реклама.